Здравейте хора! Аз съм Георги и сега покажам как да си вземете, как направите си TikTok. Аз вече направих, ама не направим това нещо. Ако искате, направим какво искате, приятели. Това видео включвам сега. Какво? Roblox, искате тайни места. Сега да покажа две тайни мести. Повето. Отивате Бухера. Brookhaven, да. Brookhaven, отивате там. По-това отиваме на басейна. На басейна. Сега покажа една тайна места там. Има. Отивате там. Ето. Ето са. Видяхте и пяти. Там е. Абе, защо? Видяте къде отидахме, приятели? Сега взимаме бомба. Ето. Сега отиваме на болницата. Болницата отиваме. Ето това човек. Отивате тук. Ето къде са. Видите, и това е тайна места. Тайна места. 20% има. Пай на батерията ми. Но нищо. И приятели, аз съм Георги. И благодаря, като гледате това видео. Желая ви си бъде хубаво това видео, като гледате това видео. Бъдете хубаво с семейството. И обичам ви. И вижте, и дайте по пайс нагоре и сега банката. И обичам ви. И желая ви хубав ден. И от мене, чао.